Здравейте! В това видео представям нова интересна двустранна пластична плетка от серията Crazy Brush. В края на описанието към това видео ще намерите линк към плейлист с всички плетки от серията. Характерното е, че от едната страна на плетката се плете само лицево, поради това и тази страна ще я наричам лицева, а от другата се плете само опаково. От двете страни се изплитат лицево или опаково бримките с наметка и се свалят с наметка тези, които нямат. Всичко това ще ви покажа в 2 реда и 3 бримки. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна и тук бримките, които ще изплитаме, ще бъде само лицево и ще го направим последния начин. Първата е с наметка, изплитаме лицево. Следват 2, които нямат наметки, сваляме ги с наметка. Една лицева, 2 свалени с наметка. Лицева, 2 свалени. Тъй като наметките са последователни, внимаваме конеца да бъде отпред и пак отпред. Сваляме с наметка и сплитаме лицево 2. Сваляме с наметка и сплитаме лицево 2. И крайна бримка. Първи ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и имаме бримка без наметка. Сваляме я с наметка. Следват 2 с наметки. Изплитаме ги опаково за предната стена. Сваляме една, 2 заедно опаково, 2 заедно. Сваляме една с наметка, 2 заедно, 2 заедно. Сваляме 2 заедно, 2 заедно. Това е схемата за този ред. Ставих ви една нова плетка с красив релеф, подходяща за всички прежди и всички сезони. Тези дълги протяжки между лицевите колони карат плетката да изглежда елегантно, стилно и шикозно. Ще придаде стил на всяка дреха и аксесуари, сплетени с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!